След сутрешната баня си взехме тукашния транспорт на използвания граб и дойдохме на едно много популярно място в Куала-Лумпур. Криспето ТВ. Тук се намира най-големия будистки храм. Грешка, исках да кажа индуистки. Извън Индия, в континент Азия, този храм е тук, казва се Бату. И трябва да изкачим не знам си колко стотин стъпала. Ще отидем до храма, ще направим една обиколка, някъде маршрута е около един час. Едно от местата, които не трябва да се пропускат, когато посетите не само Куала-Лумпур, но и Малайзия, са известните пещери Бату, които се намират само на 13 км от столицата, и ако решите да се придвижите до там, ви съветвам да го направите като нас, с приложението Grab, с което ще ви излезе около 4-5 евра. Това място е поредица от пещери и храмове, посветени на бога на войната, мъдростта, победата и любовта, чието име е Модруган, и е тази внушителна статуя, която виждате в момента. Между другото, именно тази статуя, посветена на най-големия бог света, прави пещерите Бату най-големият индуистки храм извън Индия. Сега не остава да изкачим само 272 стъпала догоре. За да спазите етикета, както и на повечето свети места, жените трябва да са с закрити крака, рамене и, разбира се, както сами се досещате, не е никак допустимо разголени декултета. Легендата гласи, че ако някои младоженци се изкачат по стълбите на храма, бракът им ще бъде благословен за цял живот. Ние не видяхме младоженци, но имаше големи тълпи хора, които се катериха по стъпалата боси с малки деца, внимавайки да не настъпят някой бананова кора, да не ги закачи някой гладна маймуна или да не се блъснат туристи като нас. Пещерите са се образували преди 400 милиона години, но са започнали да се използват като храм през 19 век. Важна популация от маймуни с доста агресивен характер са направили пещерите свое убежище, защото те тук намират лесно храна, тъй като крадат от нищо неподозиращите посетители. Като цяло пещерите са доста красиви и до върха им се стига по огромно стълбище със своите 272 наклонени стъпала, които определено си заслужават изкачването, защото гледката в края им е спираща дъха. Съветвам ви, сте в Куала-Лумпур и решите да правите обиколки, да си спестите часовете от 10-11 часа сутринта до 4-5 следобед, да сте много на слънце, защото жегите са абсолютни. Температурите в момента сега е около 10 часа и е 38 градуса някъде. И задължително студена вода. И след толкова много ходене, изкачване и слизане, човек няма как да не огладнее. И въпреки големите жеги, на мен не ми липсва апетит. И както на повечето места в Малайзия, и сега не пропуснахме момента да опитаме прясно приготвена храна, а в случаят изпробвахме вегетариански специалитети. Призовавам всички тези, които имат съмнения относно хигиената за уличната или индийската храна по принцип, да оставят притесненията си на страна и да хапват смело. Тази сутрин ще рискувам отново и ще пробваме пак една индийска закуска. Ето тези нещица. Както се досещате, часовете са абсолютно питахни. Температурата ни от 38 градуса ще стане на 48 градуса, най-вероятно.
една сладка питка, сладка пърленка, така да наречем, има доста захар. Обаче тези два соса, които са сипани, този е по-леко пикантен, но червения е добър. Както виждате, е по абсолютно традиционен индийски начин, защото интересното е, че тук на масите няма нито салфетки, нито виници, нито лъжици, нито лъжове, няма. Гледат салфетки. И този екзотичен и не толкова приятен на мирис плод е обект на продаване на абсолютно всички места, за които може да се сетите. Ето този плод, приятели, тук се казва дуриян и е най-миризливия плод, който съществува в Азия. Тук, когато се еде, трябва да се запушите носа, иначе е абсолютна помия. Иначе не е толкова лошо. Браната ви е дълга, не си носите машинка и се намирате на път. Няма място за притеснение. Само за около 2 евра този симпатичен малайзийски браснар ме приведе в прилежен вид. Пак дойде вечерта и пак огладняхме. Какво да ви кажа? За краткият ми престой в Малайзия не ми омръзна да ям рис по всяко време на деня. Но разбира се, в много различни форми на приготвяне. И с опасност да бъда досаден, ви повтарям. Не се притеснявайте да пробвате улична храна. Колкото и малко хигиенично да изглежда мястото, където мислите да се храните, определено си струва. Завършвам това видео с бързо заключение за престоят ми в Куала Лумпур. Според мен е град, който си заслужава да му се отдели внимание, но 3 дни са определено достатъчни. Съветвам ви да се придвижвате с приложението Grab и да не пропуснете посещението на петроновите кули. И след два прекарани дни в Куала Лумпур, само след няколко часа, си взимаме влак и продължаваме към северната част на Малайзия, град Пенанг. Там ще стигнем с влак. И ще бъде ново приключение за нас, понеже този тип транспорт все още не сме го хващали. Плановете ми са да прекараме там 2 дена, най-малко. След това продължаваме още по на север, където отиваме на остров Лангкави, който е част на архипелаг от 99 острова и се намира почти на границата с Тайландия. Намирам се на гарата на Куала Лумпур, където ще хвани нашия влак за Пенанг. В следващия епизод ще можете да видите как стигнахме до град Пенанг и как разстоянието за мнозина от нашата група се оказа сибирско приключение. Ако видеята, които правя, ви харесват, съвсем любезно ви подканвам да ме подкрепите, оставяйки ми един лайк, което означава много за мен. И ако все още не сте се абонирали за канала ми, може да го направите. И не забравяйте да обележите камбанката, за да получавате всички новости относно моите видеа.